Българи по цял свят празнуваха днес Деня на писмеността и просветата. Хиляди преминаха на шествие в центъра на София, а кулминацията по традиция беше пред паметника на светите братия Кирил и Методий. Тържества имаше както в повечето градове у нас, така и в Рим, Лондон и дори зад океана. За тях разказват нашите репортери. Първо към София и Марина Цекова. Марина, честит празник! Здравейте и честит празник! Стотици българи дойдоха днес тук пред Националната библиотека, за да отбележат един от най-светлите и любими български празници, а и да оставят светя пред паметника на светите брати. По традиция празничното шествие започна от президентството, премина през Народното събрание и завърши тук. Но как премина то, проследихме с Ева Костова. Празничното шествие от Птичи поглед. Ще ви го покажем от високо, но ще ви разкажем за него от перспективата на най-малките. И така, в началото бе буквата. А когато стигнем до края на азбуката, идва време и на думата. Аз съм българче и расна в дни велики, славно време. А думите според децата трябва да пазим и да благодарим за тях. Ние славим имената днес на столунските братя. Те са нас са много мили, че ни буквите дарили. И да ги честваме. Празнична радост, гърдите напира, в сърцето ми детко едва се побира. Дори и когато не ги разбираме. Тези буквички чудесни са ни още неизвестни. Ние малките деца пишем само колелца. За да бъдат толкова подготвени, днес стотици родители поднесоха цветя с децата си пред паметника на Кирил и Методий. С обща цел. Да знаят каква била историята и съответно да го оценят това нещо, което е много важно за България. А че това ще стане, днес сигурни бяха всички. Водени от животворните думи, върви народе възродени, те са се устремили по стъпките на нашите прадеди. Но и в празничния ден децата не забравиха хората на словото, които честваме днес и се обърнаха към тях. Да им благодаря. Да са много живи и здрави и друг път пак да ни гледат. Над 300 милиона души по целия свят пишат на кирилица. Славянската азбука се използва в над 50 държави. Така че какъв по-добър повод от това да си пожелаем отново честит празник. Ще погледнем натам сега. Марина Цекова за празника в София. Благодарим ти.